научите все пак нещо за тези билки. Днеска ще говорим за бялата акация. Нейните синоними са бял сълкън, аблен, лиляк, солунски трън, багрем, катър, трънак. Семейство бобови, разпространени у нас като декоративно и укрепващо земята растение. Родината му е Северна Америка. Описание: разклонено дърво, достигащо на височина 20 метра, сиво кафява напукана кора. Листата са текоперести, с дръжки, в основата на които се намира по 2 шипа. Листчетата са яйцевидни и продълговати. Цветовете са бели, ароматни и събирани във висящи гроздовидни съцветия. 5-делна чашка, 5-листно венче, 5 тичинки. Плодът е боб, тъмно кафяв, с няколко кафяви семена. Използваема част. Цветовете, които се берат по време на цъфтежа май-юни, изсушаването на растението има срок на годност 2 години. Действие и приложение. Отхранващо и слабително. В нашата народна медицина цветът на акацията се употребява при заболяване на бъбреците, кашлица, главоболие, ревматизъм, невралгия на лицевия нерв, грип, гастрит, стомашни кръвоизливи и други. Употребява се листата, брани преди цъфтежа, корите и корените на растението. Младите листа и клончета се приемат при увеличаване на киселинност в стомаха, а листата против кръвно налягане. Както листата, така и кората и корените са отровни и трябва да се взимат само под лекарско предписание. Външно като запарка, цветът се употребява за жаборене и за гаргара, при зъбобол и гърлобол. Като запарка, една супена лъжица от цвета на 0,5 литра вода. Надявам се да ви е харесало видеото и ако ви е харесало, моля ви да го харесате. Само да намеря начин. Преди да го пиете, трябва да се консултирате с фитотерапевт или лекар, който разбира от билки. Не трябва билката да се пие без лекарско предписание или трябва да ви е предписана тази билка. Само да намери бяла акация. Ето я, бяла акация в моята книжка. Много не се вижда, има и други билки, но тях по-късно ще ви ги покажем. Ето. Тя... Това ще е там.